ясно отиваш. Генче пляво, така мите тук. Браво, ето го вътре. Айде се сърпи. Браво, моето момче. Максимени, спадай, мисли. Браво, Теди. Браво, Теди. Диагонал. Браво. Браво. Браво, Макс. Браво, ще имаш вратар. Сценов, отваряй. Сам си. Сам си. Айде сега. Сам си, детка. Нищо, ай. Макси. Макси. Макси, покажи се. Вело. Там зад гърба на Любо. Зад, Вело! Зад гърба на Любо. Сега на фланга, давай. Генчев, навътре ти. Ема, само тъчва ще тренирам. Браво, Любаки. Браво, Любаче. Хайде, един на един. Имаш, пускай я. Ема, да мине. Да мине, да мине. Да, браво, Любаки. Сам си, Цено. Иди, иди, иди. Пази я. Е, така беше дошъл и вчера, нали? А? Вчера е тия топката, какво той иде? Отвори на линията, Ценов, долу на линията. Дай на Ценов, айде! Тръгвай с нея, тръгвай с нея. Ето го генът. Иво! Ценов, тук. Тръгвай, тръгвай, бе! Пас! Пас! Влизай! Тя настъпва, играй на... Сам си върти, Любаче, върти, моето дете. Отличен си! Върти я пат! Любе, оттам идва моето дете. Любе, оттам идва, Любе! Ценов, събирай! Браво, Тоше! Отличен си! Отличен си! Браво, влизаш! Ръгов удар. Айде, Генчев, изпълнява. Тедо, влизай! Макси, устани, Ценов, напред и навътре. Айде да затворим една топка с глава, бе. Макси, остани малко по-назад ти. Ценов, отиди ти. Ценов, отиди вътре. Отиди вътре, виж, че няма никой. Ценов, атакувай първа града. С удар. Е, моя ли така, кека? Е, айде, лице, лице, лице там, лице там. Браво, Любе, отлично, по-напред вече. Сега да не те пепа. Браво, браво. Добре, отлично, момче. Първа топка. Любо, ти си страхотен. Сам си. Само по земята опитай. Любо, так, Максо излез напред. Тедо е там. Обратния пас. Ляво, Генчев. Любо, избутай напред. Любо, избутай. Така, местиш навътре. Отлично. Ето тия. Вратар, спокойно. Ето го, Ценов. Айде. Отваря, Генчев. Ето го, Генчев на тъча. Отличен си! Максо, слез! Слез, не се кри! Сам си, сам си! Така. Ето го за Тедо. Добре. Тедо, опитай. Максиме, криеш се. Криеш се. Виждам всичко. Не се кри, скай топката. Криеш ми се. Тоест, там няма опция. Слез да играе с теб. Любе, влез напред. Любе, излез напред. Слез, излез, излез. Айде, ще го извада веднага. Е, сега ще го извада. Отстъпай! Отстъпай, Тедо! Добре! Ей, Максимчо! Оплашил си се, играй в футбол, то не се включиш! Вело, държи топката! Вижте тази ситуация. Той държи топката и го чака, чака. Да, ти трябва да се включил, а той стои и го чака. Всеки с човек. Генчев, беги зад гърба тук. Тено в гърба си гледай. Тено в гърба си гледай, Теодоре тук. С 22-ри, Тедо. Тедо с 22-ри, Любо е вас кинай. Роби, излез от там, бе. Ай сега. Тено пътрекуй. Имаш и велин диагонал. Браво, бе! Биеш обратния пас за това. Айде, Тено, пази я, пази я. Добре, Тено. Тено, не тръгваш към топката, да твоите приятели. Ще играеш ли? Играеш ли?
питам те, за да знам какво да правя. Защото спиш на тук, ако спиш. Запусия. Тъпи! Браво, отварай, Любо. Да обясня. Дебело дълбочина, дай! Влизай. Давай! Браво, Любо е сам! Любо е сам, дай я! Отстъпай, Ценов, събирай към Теодор. Въздуха, от въздуха да се вземе. Вратар! Там ти! Добре, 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 влизай, Гечев! Нищо! Тука, добре, Вело, дай назад, са! Дай! Дай назад! Добре беше! Макси, добре беше! Теодоре, пусни я да мине тази, пусни я да мине! Вратара! Тръгвай, Тяно. Там си, Макси, искай. Пак тук играт. Пак тук. Любош, ето го, Тяно. Качи се, бе. Пази я. Срещи, бе. Браво, бе. Давай, снимай, айде! Любе, няма проблем, бе, нищо, бе, Любе! Не е проблем, нищо! Давай! Теодорчо, като нямаш решение, ритния напред, бе, ей! Давай, играй! Слизай напред, Ценов! Ето къде стъпи! Напред играй, Вело, напред играй, Любо, напред, тръгвай с нея! Тръгвай! Гледай кой е свободен! Ценов, отвори! Тръгвай, Генчев, имаш тъча. Повърни я, ако трябва. Стъпи, Любаки, стъпи, без пал. Тар! Оле, извикай аз, бе! Тръгвай, имаш Вело, пускай. Ето го, Ценов. Тръгвай с нея, тръгвай! Излизай, Любо, излизай напред, е там в дупката! Вело, влез навътре! Айде, един на един! Влизай! Вадиш! Браво! Любо, по-напред играй! Айде, ще я ритна. Ела на сам, Максо! Горе! Любо, ти си изключителен, моето дете! Любо, ти си изключителен, чест ти казвам, давай! Гърбът се едно! Браво, Любаче! Ти да не се обръща, Бесал! Браво! Любе, много добре. Айде, Тено, взимай топката, фърля, ето го Любозара, айде. Пакнем. Браво. Отлично. Айде, тръгвай! Излизай, Любо! Ето го! Любо, дай му игра. Максиме, Мите, идвай. Първа топка, не ми! Кога идвай? Вено тясно, кога идвай? Ние какво правиме? Пас, бъркаме! Там си, тръгвай напред! Генчев, давай! Ето го, Вено, трагонал, айде първи на дълг! Маша! Тъпай, оттъпай, Вели!
Вели е тигота. Ти ще ме как да стане? Може ли ми казвам? Пази я. Тръгвай. Айде първи. Браво, бе. Айде, заспах. Смяна, Макс, идвай. Идите, де ще регистрирай. Може ли? Дай пас, може ли? Навътре, там е ли ще отиде? Навътре, Любче. Дай да право, Люба. Слизе, Любе. Вратар. Толкова, не няма. Ценов, отвори тука при мен. Ето го, Митко Ценов. Напред. Слез, Вело! Митко, ти мислиш ли? Превърти топката, бе, приятелю! Качи, давай, нели? Трябва да слезеш да играеш тази топка, върти я! Още, още! Тръгвай с нея, тръгвай с нея! Ето, Любо, не забара играта! Браво! Любо, ти! Дамите, събери! Хайде, тръгвай! Не, Митко! Лезди зад към него да го помогнеш! Тръгвай, Вело, тръгвай, Генчев! Тръгвай, Вели! Пускай моя! Хайде, давай, влизай един на един! Хайде, излез малко, хайде! Смяна, Гога, влизайте, трябваше, идвай, Тедо! По-напред! Можеш ли, боли ли те кръста, те питам, можеш ли? Стъпай напред! Ето го, Гого! Гого, там си, поемаш, спаляш я долу! Любозара, не трябва да грешиш. Отлично, отварай. Ето го. Тръгвай с нея. Тръгвай с нея. Браво, гледай, Любо, къде е. Ела, Ценов. Пак Гогата. Хайде с едно, Люд Ценов. Бързо до Ценов. Тръгни с нея напред. Тръгни с нея напред. Стай, Рожо. Братар. Ето го, Ценов, айде! Веро, влез! Ето го, Ценов! Тръгвай, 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 тръгвай! Айде, айде сега! Браво! Айде, давай с нея! Давай с нея! Давай, бе, лъй! Аде! Защо трябва да я поеме? Би, би отпред, би, би, би! Сам си! Тръгни! Пас! Браво! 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 Отстъпи, отстъпи, готов. Гога от въздуха се взимат топките. Спусни я, спокойно. Само тялото, давай, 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 тялото между него и топката. Добре, браво, айде, давай. Давай, тя, подпарай. Гога, айде, дай на Любче, бе. Идва! Браво, бе, Любаки, бе! Тръгвай! Тръгвай с нея! Любе, стоп там! Имаш Любо! Имаш Любозар! Влизай! Трима са! Генчев, центрираш! Гого, отиди да скочиш! Мите, оставаш сам. Ценов, отиди. Георги, отиди. Пак! Пак! Добре, Ники, ай. Ще ритне, айде внимателно, давай. Отстъпваш да вземе. Любо, повече не дей. Митко, това е твой, не ми, не му го сочи. Това си е твоя. Вело, леко натам. Мой по-напред, боли. Братар! Още добре говорим. Зено. Още бързо до Ценов. Генчев, хайде. Тръгвай. Любо, стой среда. Любо, стой среда да запази. Браво, Генчев. Господи, съдя, гледа, не се обажи. Айде, Ценов, взимай топката. Айде, Ценов, тръгни, Генчев, тук. Ето, айде, тръгни, Генчев. Айде, двама на един. Стига, бе, той не се знае какво се случва с него.
Той няма вяра. Аре, момченце. Избутай напред, не ми се връщай. Браво, Ценка. Браво, Цене. Браво, Цене. Добре. Избутай напред, не ми се връщай толкова назад. Е, там отивай до него. Ей! Горе, горе. Тъпи, имаш. Имаш напред. Лично. Хайде, въртия. Въртия, бе, човек. Браво. Въртия. Браво, тръгвай с нея. Тръгвай! Няма, той е... Давай, излизай, Цено. Спокойно. Ей, ти нямаш верно от градка, приятели. Коля ще влезеш. Всеки с хората, Цено, атакувай топката. Близко до него. Роби, дай назад още малко. Стига, пак душ. Не, не може две дуспи с мини маса, бе. Не, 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 Тръгвай! Тръгвай! Вече, дай бе! Айде, помагай му! Стига бе! Стига бе, човек! Стига бе, човек! Глупост на глупост! Глупост на глупост! Ма глупост на глупост правиш, бе! Кръстев! За втора! Остави Роби за... По-напред излез! По-напред излез! Браво, Жо! Опа! Хайде, дигни се малко! Намокри се! То не има адекватно отиграване, гати! Давай, Митко! Го! Излез! Они! Вратар! Хайде, вкарвай тук! Чакаш! Генчев и това, гледай! Гледай! Тръгвай ми те! Тръгвай ми те! Диагонал имаш! Хайде! Айде, айде, там, там, там! Обратния пас! Горе! Любо, ти си невиждан, честно. Пак си ти! Пак си ти! Това е невиждан. Моли! До него е дълга, дай! Нещо? По-напред излез, Георги! Въртия! Въртия, ако няма на... Повече насам, Вело, наклони, Вело, наклони още! Браво! Въртия, въртия, въртия с едно! Чисто сам се! Ето го Ценов, давай му я бързо с едно! Тръгвай, Стен, тръгвай, Ценов, напред, тръгвай, тръгвай, Стен, тръгвай, бе. Право, Роби, право, може. Браво, браво. Слагай, изпълнявай. Тръгвай, тръгвай, празното, Веро. Хайде, зад гърба му пърли. Събирай, събирай, Митко! Митко, не ми потичквай, събирай. Събирай. Играй в ляво, играй в ляво, живи играеш в ляво.